Какво носиш пак, бе? Нося това телефон. А защо в тази черна чанта мъкнеш пак буклуци, бе? Идей ги, бе, дай ще притегля така сега. Да, Защо? Имам един, два, четири, три айфона и три други. Какви други? Други, Samsung. И искаш да изкараш пари. Направи моя телефон. Запазих места За къде? за рождения ми ден на 16 септември Аз ще дойда. в пещите. Ще Аз дойдеш ще там. дойда, този телефон ще ми го дадеш ли да го вземеш? Чули, в пещите. Да. Ще дойдеш там, нали? Ще дойда, казах, не ме повтаря, вели кай един път аз. Ще дойдеш без кола да можеш да пиеш. Не, с колата, ще дойда Защо? да не пия. Ще можеш да пиеш. Не мога, не ми вари въпрос. Той ще отпусне артерията, бе. Като пинеш 100 грама ракия, артерията ще се отпуши. Знаеш, че те ракия да ми даде, Да. он ден ga търси, не мога да найде. Той си нога изпил тебе с чака. Не, бе, той не може да го найде. Как ще да найдете? Такава ракия куча да набара ще изпи. Че, изпия, Тя лежала, прележала. Тя се направо развалила от лежане. Не, развалена. Че не. Както го замах, така Да. го скрих, обаче не може да се... Не може да го найде. Така скри, че не можеш да го найдеш. Да. Добре, запрекахте за ракия. И сега в момента искаш да продадеш малко караленги. 16-ката седи ли? Не, 16-ката прода. Браво. В момента имам А05. Искам. Това е Имам това А14. Не, те айфони не. Имам такъв Vivo 256, 8 плюс 8 RAM. Този път имам много телефон. Много телефон. Ако, вижте, от вашите винаги идват и викат, батко, дай нещо за 70-80 лева. Ако слушат вашите, кажем, че имам много телефони по 100, до 120 лева, ама 5G-та топа на топа. Ами, те гледат, те... Да гледат, да дойдат, да им дам хубави телефони, докато има. Ами, После да не стане, стига с гледат към там, окото ще ти такова. ами Ще искам блокираш. дойда да взема тая 16 куба. Продадах я, продадах я. Колко даде? 180. При мен телефон не стои един ден. Не стои. Ами, ако има такъв... Добре сега. 16. Това няма батерия, няма капак. Това няма батерия, няма капак. Това няма... Гледай, даже антената стърчи. Гледай. Тук църчи тя иска така Няма да батерия, капак. И това няма нищо. Да. Добре. 4 без нищо, колко струва? 4 без нищо прави 16, ама 20 лева. Чакай, бе, човек. 20 Няма лева. батерия, няма капаци. Килограма е 20 той лева. батерия им няма. Килограма 20 лева. Чак претъгля. 276 грама. Яла тук, виж. Нямам батерия до... Ека, 276 грама. Вадим кантара. Така. Слагаме ги. Няма да можеш да вземеш нищо. О, 210 грама. Сметнах ги пак много. Това работи Добре, и това работи. 210 грама на 20 лева килограма. Дърпаме от 20 на 10, 2,60. Не, 20 лева мога да ти. Как 20? Това не е кило. Не е кило, ама това са работещи телефони. Добре, колко пари? 20 Мислиш, лева, че... 20 Добре, лева. защо 20 лева? От кое да взема? Добре, 20 19 лева? ми дай, 19. Това е, виж, това е това 10-22. Трябва да е това 10-30, за да върви. Той не е 10-30. Това е от ефтиния модел. Това също е от Кайшън, не е топ Това Nokia. работи и това другите Слушай, не ще ти работят. дам 12 лева. Да, са набота. Сено 2 кила. Половин кило плащам. Добре, 15, хайде, няма да... Нещо друго имаш ли? Не Не бе, 12 бе. 12 каза, бе, ти каза Ти 15. каза 15. Не, аз казах 12. Да. Да, точно. Точно ли? Точно, добре. Имаш ли нещо друго? Имам. Кой има? Имам. Ай по-набърже, че... Това работи, това Такива работи, ама... гибридни да ми носи, бе, човек. Дай нещо хубаво. Ами ти, какви Това, си какво да ти? го правят? Това е за коша и това е за коша. Това е iPhone за коша. Айфон, ама кошовица. Ама може да няма и код. Може, ама има айфон без код, няма такъв. Ами не знам, ама е чупен отпред. Така ли? Чака, няма лъжа, при мен няма Сега. лъжа. И това работи, ама Тия това двата. няма нищо. Тия двата не струват нищо. Теглин, 20 лет килото. Това тук вече има 300 грама. Не, колко пари? Виж, 266 на 7 лева на 2,360. Не може да се въздиха. А толкова показва кантара, бе, човек. Кантара трябва. Стига кантара е топа на топа от Кайшън. Стига и развие тия парцаля. И това работи, ама това е Това чупено. пък е хептен буклук. Чупен отпред. Добре, значи стават така. 407 грама.
Вече имаш такова 6 лева. 20 лева. Как 20 лева? Тия двата работят. Добре, остани сега така. Дай да видим още нещо. Тия останат 2 iPhone. Дай да ги видя. Ще ги заличи. Дай 20 лева и гледаш. 18. Добре, давай парите. Аз 18 лева нямам. Дай 20 лева сега речи. Имам 2 лева напред. 2 лева напред. Ти едва прикаша сърцето как е? Да не спре? Не бе, аз двушки отдоба на земята. Да, да седят на земята, се някой ще ги намериш, има късмет. Ще донесе на момичето iPhone. Добре. На нашото момиче. Ти го. 11 Pro. И това работи. 11 Pro. Кому работи? Показва ли? Показва, да. Дисплеят чупен. Това дет искаше му 30 лев вчера. Дет нищо не става. Платката, младката и това. Ти не си добре, бе. Защо, бе? Къде? Чупен, iCloud. Да, има iCloud, ама той е номера в тебе. Номера в тебе, дет не става от Норвегия човека. Да, същия. Разбрах. Дай да бе другия. Той 40 лева, той 60 лева, дето го замахтали. Искаш да кажеш 100 лева двата? Това работи. Това работи, ама... И това ти си го правил. Даже ако можеш да улучиш... Да, мога да улуча, ще я пусна тото. Дай заедно да пуснем тото, може и да изкараме нещо. Ама това напълно работи. Това може да няма и сега слушай, и двата са ингеля. Не, то не е ингеля. И двата са ингеля, сега слушай котка. Дай ще дам 36 на 36, 72 лева. Защо? Това е купен. Добре, 76 животен 6. Хайде. Добре, дай парите, Значи 74, защото 2 лева имаш напред. Значи, ако искаш, си мой ми дава, слушай. Не мой ми даваш колко пари? Виж, нямам да давам. Имаш? Нямам, сега ще взема телефона и толкова. Кой телефон, бе? Това да поправи момчето. Ама ти имаш борч тук, бе? Не, бе. Амко? Добре, дай ми си 75. 72. И 4. Кажи му колко и 4. И 4. Добре, дай 4. Да, чекай 70. Дай 74. Аз след малко ще дам 75. Разбрах цялата работа. Да, добре, дай един лев. Няма да там се, нямам. Така ли? Така е. Аз ти казвам, дай си да, той сега ще го тъпи. Не, дай 74. Аз ще дам 75. Да, един лев. Направи телефона да дам. Добре. Нещо друго да кажеш? Samsung S5, сложи ли му копче? Ще му сложа тези дни. Пък аз тези години ще дам пари. Слушай, много работа. В смисъл, такива тежки ремонти им заправи. Тежки ремонти? Тежки ремонти. Ти къде работиш, бе? Тежко машинното строение. Уарил ли, кое е болница, не там не ги чакат да такова. Така, таки телефони имам само. Пукнали, умрели и трябва да ги дигам. От ония свят ги връщам. Връщам ги от ония свят. Ти нямаш пари. Само борчове правиш. Ако даме... Те намалих ти борча. Вземи тази Ултра 24 Ултра 1200 лева. Много пари искаш. Как много пари, бе? 1200 лева 24 Ултра. Този телефон как се води в средата? А05. А05. 100 лева с 9 на 120. Колко ще дадеш, ако дам аз такъв? С чупен дисплей. Чупен дисплей 30 лева. Няма да стане. Няма да стане. 36. Чисто нов ти стой те переш. Чисто нов от Холандия купен. Той може да не изплащане да мутика. Не, имаше карта всичко. Даже карта вътре още. Викам да почвам да бачкам, че Гетера работа. Добре, бачкай. Аз съм ти вари изкушен тютюн и... Я да кажеш чао, айде. Чао. Казвай чао, да чао, ма направи телефона, защото ще чакам. Ще го направя, ма дигли така жално. Как да гледам? Осмихни се. Човека дойде, ма чакай, и аз не мога да си опра мене си. Да не забравиш парите, ги несеш. Няма бе, къде са парите в джоба? Добре, айде, това беше от нас. Слушай сега, време няма. Ама аз ще дойда да бутнем тия пари в кутията и има една пратка за тебе. Има пратка. Аз ще отворям откъде да знам, че е за тебе. Той каза това момче. Гледай каква кутия. Мерцедес-Бенц клуб. Ако я види Бянко, за тази кутия ще те уби. Сега вземи вътре какво има, пак ми дай кутията. Що? Защото има телефони вътре за тебе, искам кутията. Понеже кутията е Мерцедес. Колко ти Мерцедес бе, аз не. А какво се отваря толкова? Това няма толкова. Штракало няма. Тя се дига. Колко толкова? Взем телефоните, да, всичко пише за Ангел.
Всичко здани. Покаж да видим тук кой има. Той човек е пратил, има някакви телефони. Няма ли за мен някакъв хубав? Къде работи без код, това не се продава. Що? Ами не се продава къде без код. Това е iPhone, ма. Ама iPhone ще. Дай го тук. Колко пари ще дадеш? Нищо няма да дам. Ще го претегля 6 лева килото. Няма ли да дадеш? Не. Това ще го продам. Кой ще го продадеш? Не са хубави. Стига така говори човека, ти ги е пратил, дал ги за тебе и една чанта зарядни и после буклуци. Покажи седемто, за кого скри? А? Скри го бърже. Чакай да спра. И това тръгна да снима добре. Така, сега той човек е постави iPhone 11, това е пари за кутията. Христов. Така че познаваш, бе? Христов. Познаваш ли човек? Откъде е то? Сулингър. Окей, Тенчо, мой съученик, иска и той да влизне. Виж ли то? Няма нищо да те снимем и тебе, кой да те видят. Тебе те познават всички, нали лидейката караше? Кой караше? Събор в Малево ще има ли? Къмо няма, не А? Аз предлагам и те всичките неща, деца е тук, Йоники, Мионики. Гледай тук си, бе. Добре, бутай 25 лева от Христо. Ами, аз бутам, ама ти... Бутай 25 лева. Това е Тенчо, мой съученик. Трябва да го покажем. Не съм за показване. Няма нищо. Той да е жив и здрав. Той да е жив и здрав. Най-малко. Най-малко, да. Та бях казал, ето където всичкия багаж да го взема в Малево на една Сергея, да обсложа направо барабар с двете кутии, които купят направо в кутиите да слагаме там. Ще дойдеш ли в Малево и ти, който иска да събор в събота ще идеме, ще разпънем там до кебабчета на Сергея и ние ще идеме и който купят ще слагаме в кутията на таковата. За дарение. Той кмета ще позволи да сложим една черга там с дарителска кампания, който дойде да купува и да слагаме в кутиите. Да, ева, що да не дойдеш? Тебе ще сложа на маса да едеш да пиеш, това е. Няма да пиеш, ям. Що? Само ще едеш, не можеш да пиеш. Не може да пием, парата е. Сега още едни пари има, хайде. Тя. Олег Илиев от Брезник купи Nokia 6303 за 40 лева. Вижте. Пак ти ма набута този ден, набута, ама аз не мога да смятам, аз съм Така ли, бодала. бе? Ами, 6 телефона за 80 ли? Ти правиш ли сметка колко ги взема? Добре, що не ги дадеш и да ги за кутийката тук за дарение? Да, бил. Какво да, бил? Ще даваш, разбира се. Аз ги вземах с пари, бе. Виж, аз като ги продам парите къде отиват, виждаш ли? А пък твоите пари от твой телефон къде отиват? Твоята джоба. Моята джоба, ама аз ги вземах по 15, пък ги дадаха по-малко от 12. Няма нищо, да набутай си един път. Той така специално, ама ти не правиш ли сметка? Какво е това? От анонимен 20 лева. Анонимен 20 лева. Да, не иска сказване, тая последните пари. Айде, анонимен 20 лева и той да е жив и здрав с жена си и децата. Айде. 156 години. Той знае кой е. Анонимен, той си знае. Пратката сте дадах, всичко е точно, значи в събота вечерта в Малево отиваме с тебе, ще разпънем чергата там. Да. И кой който купиш, ще слагаме паричките в... Кутиите. За Ивайло и за Вики. Да. Двете кутийки. Вечерта, нали? Да, вечерта ще идем с тебе разпънем. Добре, няма. Обещаваш? Обещавам. Айде, който иска в Малево на събор. Събота. Село Малево. Ама той чака. Не Пловдив скут нататък. Разбрах, Хасковско, ама той се пада сбора четвъртък и петък. Четвъртък ще пее там Виевската група, не знам кога беше. Ще има музики, алата, балата. Ние ще им в събота. Джангъра няма да иде. Ние ще им в събота вечерта. Добре, бе. Ама той мисля, че сбора ще е събота и неделя. Да, събота, неделя няма. Събота отиваме, баш Булука, отваряме багажника, разтваряме тези всичките две щайги, всичко е има, кой който купиш за дарение. Добре. Да ги разкараме, че тук вече няма къде да ходя. Добре. Айде, моето телефон ще тръгне.